Кажа, че тук от няколко дена Мити има проблем с заспиването вечерта, нещо много голямо реване, много късно заспива и часът е 11:10 и чак сега се събужда. Казвам, че режимът тотално се разваля, обаче ми беше по-важно да се наспи, отколкото да го будя. Това ми е целият да направя. Чакай. Много добра в тия неща. Ето. За да ми видите и грима. Вече няма да гледате сега. Косата няма време да оправя. Ами да свикам такси, освен така, иначе вече закъснявам. Понеже сега го оставих при една жена да го гледа, тя по принцип идва един-два пъти седмично да ни помага, ще ви запозная някой път с нея. И така се разрива, това е най-гадното, когато излизаше детето ви да излизаше, просто е съкрушено. Бях поканена на официален TrendYol обяд, организиран от агенцията Info. Разказаха ни повече за TrendYol, както и за работата си на останалите пазари, на които брандът присъства. Освен това имаше и готина храна. Info е агенция не само за инфлуенсъри, доста голяма, базата е в Истанбул, обаче имат офиси в Лондон и в още други вече се прави. Да, беше интересно събитие. Сложихме се зеленчуци, падаме с това, както е. Това е сьомга. Хубаво ли че? Така, докато чинията ми не прилива, не съм спокойна да се... Гости? Вие какво ще ядете? Аз ще ям сьомга, но се чувам какво да ме отъвнитира. Салат. Шопска, да. Всичко се изяде. Може би е време за десерт. Какво да изберем? Или да сме келч. Не. Значи на TrendYol на линковете са само на моите. Аз ще ви шерна с де. Къде, кога стана инфлуенсър? Когато ти ми казал! Така, едно бързо включване да направя. Тези инфлуенсърските работи и така нататък. Аз всъщност от доста време занимавам с това. Занимавам с видеообработка и доскоро, нали, го правих само за брандове. И още когато бях забременяла, още когато родих, си казах, че трябва, нали, да мине някакво време и да почна. Исках много да се връщам на работа, исках да правя нещо. Не ме устроиваше да бъда просто stay at home mom, а виждах много мои познати, които влизаха в този капан. Само майка и нямах някакси мотивация да се върнах на работа, в случая, че мъжът ти може да се позволи, разбира се. И си бях направила един план, който план беше, нали, да изчакам първо да минат 6 месеца, които бяха наистина най-така. И след това идеята ми беше 6 месеца да почна да си правя план, да се върнем от морето, понеже ние обичаме се всяко лято да бъдем на нашето Черноморе, тъй като аз съм от Бургас. И там имаме баби и аз се обичам да съм си на морето лятото, кой не обича, да. То това лято ми беше така като лято на размисъл. Какво да правя, дали да се съсредоточа, нали, върху YouTube контента, дали да продължа да правя видеа за други брандове. Не бях много наясно, значи че трябва да си направя първо портфолио и почна да си правя първо план какво да правя за септември. Тоест 2-3 месеца планувах как да започна въобще. Като септември вече взех нещата в мои ръце. Тази се сещам, първото видео си бях заснела. На морето обаче не съм качила, защото беше много кринч. Бях толкова не себе си, бях някакво... Даже не се усмихвах, толкова беше кринч. Между другото, тогава дойде и тази идея с Мити да бъде до мен, защото аз все пак лятото си бях само с него. Тогава исках да направя една рецепта за такива хапчи, които му правих. Хапки с сьомга и картофи и така нататък. Тогава, нали, той беше още много малък, беше примерно 7-8 месеца и го сложих тогава на столището до мен, просто да ме гледа, за да не мрънка и много му хареса, нали, да ме гледа как готвя. И също тогава се зароди идеята всеки път като готвя той да ме гледа. Нали, от това видео, което не съм качила и няма и да кача, защото просто няма да ви е интересно, но не съм себе си. Септември месец стана, вече още повече се надъхах, почнах да предлагам услугите си безплатно на някакви приятели и така нататък. След което имах едно видео, което правя Get Ready With Me за излизане и тогава си бях казала, ей сега го правиш. Ей сега, кринч, не кринч, сега ще говориш пред камера, докато се оправяш. Това видео, ето, нали, го пускам, може да го знаете, това беше първото ми видео, в което се отпусна да говоря и така поначално първите 10 минути само говоря за това колко ми е кринч да говоря и така бях някаква, за първи път говоря пред камера. Това ми повтарях примерно 10 минути и докато в един момент вече не се отпуснах и си казах, знаеш, просто ще говори с едно, да си говори с някоя приятелка по FaceTime. Почнах и така вече до края на видеото се бях отпуснала и си бях казала, не чак толкова трудно, колкото си мислех. Викам, дай се снимам манчета, всяко правих там, едни 5 GPT палачинки. Ето тук ще го оставя, нали, да се подсетите. Така, даже не бях нито гримирана, нито правена, просто нямах никакви очаквания, че толкова ще гръмна, колкото гръмна, то просто беше вау!
Те и двете първите бяха някакво, вау, верно хората ми се кефят, не знаех, чак толкова лапа. Да, тогава всъщност разбрах, че особено с второто ми видео, че хората всъщност не ги интересува дали си оправен, дали изглеждаш. Аз винаги съм се спирала от това да правя съдържание, защото се вкъщи не беше достатъчно оправено, защото се ми се занимаваше да се оправя аз, някакви такива неща. И видях, че всъщност хората грално им пука дали във вас е оправена, дали ти си оправена. В смисъл, стига да си интересно и да си себе си, хората се кефят. Започнах, нали, първо едно-две видеа на седмица и после стана примерно края на ноември и си казах, знаеш какво? Ще качвам всеки ден видеа. Да видим какво стане. И всъщност осъзнах, с подредени домове, ти си покажи разхвърлената кухня, защото хората релейтват. Света е, до куша му е дошло от естетик инфлуенсъри. Знаете, те са навсякъде. Нека да има едни разхвърлени, нека да има едни, които обхващат тази част, която не са естетик, защото не е нужно всички да сме естетик, за да сме готини и за да сме щастливи. Аз съм щастлива и без да съм естетик, без да ми се получава естетик съдържание. Казвам го по повод Божана, нали, къде ми каза кога стана инфлуенсър. През тя ми казваше, не, първите 10 видеа ще ти кринж, после ще свикнеш и да. Направете го, може да изглежда кринж, бъдете себе си, става бързо, когато си себе си, става бързо, когато не се пробваш да бъдеш идеален, защото хората не обичат да гледат и да им се набира в лицето идеалното. Хората търсят нещо истинско. Правих си много набързо от обяда. Поработих малко, защото имам някакви видеа за оправяне. И сега че имам на маникюр, пак закъснявам. Взето, това е life lately. С това се връщам и ще имам да посрещам гости. 10, някакси станахме 10 човека, как така. По принцип планирахме да бъдем 4. Ама ние сме с такива хора, нашето семейство, много екстровертни. Маникюра. И каква случайност, сега като бях на маникюр, видях една приятелка много стара от Бургас, от преди 200 години. Се оказа, че съм инфлуенсър да ходя в този салон. Между другото, наистина, аз съм си много доволна на този салон и тук ще го сложа, ще го кача. Това не е спонсорирано. Просто е много трудно да се намериш добър маникюрист в София. И се прибираме да се приготвяме за прословутите гости. Царския магазин, от който най-много харесвам, са майсторите месари. Това пак не е спонсорирано, нищо не е спонсорирано на този етап тук. Ето майстори месари. Вече е визионно, принципно. Гостите почват да идват на гости. И сега ги вкарвам в кухнята. Има и гледачи. Ето ги картофките. Мичи. А така. Не са за ядене. Махай. Той си седна направо. Е, батика Зара. Айде, салатката е готова. Така, ето ги картофките. Ето ви, това е мама. Мама. Да, ще направя. Рошла. Се обмана харесвам музикална кухня. Official beef. Инфлуенсърски биф и така. Какво? Виж го бе, тя устата му пълна, той просто аз ти как ще това стане. Ето го Мичи, звездата на компанията. Окей. Така, лягам се вече да спа, часа е вече почти 11:30 и се надяваме утре, когато се събудя, да гласа ми да е по-добре. Добре, днес гласа ми май е малко по-добре, какво мислите? Усещали са от влога. Днес задачите са още една кампания за Нотино, една кампания за Хелмс. Ако остане време кампания и за eBag. Но по-скоро ще го направя уикенда, за да не се претоварвам. Да обработя няколко видеа, да си изпратя всичките курсови, които съм направила. Любимата част от деня. Ей, браво! Заснех едната кампания. Отиваме сега, снимаме за мача, затова сме в зелено. Виж колко съобразителна съм. Заснехме половината втора кампания, обаче сега малко искаме да излезем навънка, нали така? Ще излезем навънка да купим тебешири, че имаме още една друга кампания, за която ни трябва тебешири. И се връщаме вече да обядваме и да го слагам да спи, за да мога да работя вече, да обработвам. Това е. Това е живота на работеща майка вкъщи. С малкото шефче отиваме си
на лека разходка, която за него между другото е все едно 3 часа разходка. Все пак с тези малки крачета, това е много повече. Хубавото така, като се разхождате с малкия, е, че може повече така да му обръщате внимание, да му разказвате кое какво е, цветовете, растенията. Вече 2:30. Още не съм го сложила да спи. Ама той е станало 10:30. Посред имам проблем с заспиването, заспива много късно вечерта, примерно 10:30. И съответно спи до доста по-късно. Има малко разместен график, но честно казано, май предпочитам да си ляга по-късно, защото така не ще много често навън до късно. Детето най-накрая е сложено да спи. И аз най-накрая в 3:04 имам време да направя първото си ядене. Ето каква изненада, отново сме тук, този път сме с админката на Гуя. Точно така. Никола Ташка. Кажи как могат да влязат? Не могат. Трябва да имат доверена приятелка като Ева вътре. Може да си наемете и адвокат, той ще ги съди и ще ви вкара. Абсолютно. Препоръчваме. Той ще съди вас. Не препоръчваме. Ту вижте колко е зеленко. Ето. Малко синьо. Малко синьо, малко сиво. И Евино. Къде се намираме? Намираме се в квартал Лозенец. И това е така наречената римска гробница на аристократи от Сердик. В началото на хилядолетието, първи или втори век, той там на табела пише. И в тези стаи са били положени самите мъртъвци. Life is life. Fun day, don't care. Колата. Айде, давай бутай, че бързахме. Мити, пак си намери при кой да седиш. И за деца. Ходихме за тебе шири, обаче реших да му взема ето това. Правим анбоксинг. Щом кашта, значи е добре. Да знаете. Щом издава звуци, значи е добре. Спре ли да издава звуци, тогава е зле. Това не се дава на деца. Да, борба с тази опаковка. И сега ще ви покажа както ми иска да иде, като младец с нещо да се занимава. И Subscribe to my YouTube channel for more непоискани съветчета. Yes! Какви подложки да сложим? От тези от Trendyol. Точно тях бях взел вече. Може да сложи чиниите също от Trendyol. От колекцията ми Fashion Кухня Set. Айде, отново имаме гости, както се забелязва. Сега ще пробваме за това, за което сме се събрали. Да, правилно прочетохте. Потеса. Ето ни. Личи се, че не си контент креатор. Да, айде за потесите 7 Generations потеса. Айде. Може би, какво може да кажем, ако си купите по 5 бутилки, ще бъдете пречи в групата. Искам много набързо да разкажа нещо. Като бях родила 4 месеца. Значи той е бил на 4 месеца и си мисля, че ще пия вода, от бутилка вода, обаче се оказа, че е пълно с червено видео. И държах детето в едната ръка и така отпилвам, защото явно съм, не знам къде съм била, след постпартум явно. И пия и така, събрал се изплюх върху детето, цялата му глава беше в червено видео. Не беше нарочно, надо че пия вода. И доволен ли си? Мити се е събудил и почваме да снимаме кампании. Добро утро! Ей, чорапите си пак са мокри. Добре, официално заснехме кампанията за Нотино. И сега обаче малко притеснява, че Мити май нещо много топло, прозяла са и се притеснявам да не се разболява. Сега ще трябва да меря температурата и да видим какво става. Чакаме и моята пратка Мишел да дойде да ми помогне също някоя друга кампания да огледа. Изненадващо ми даде една пратка по-рано и ще съм с новите си очила тъмън за Англия. Много са яки. Направихме си втората кампания за деня. Ето ни го бургера с хелман с майонеза. Да, много добър стана хора. Вече си панирате пилето с майонеза. Казвам ви. Приключихме днешните най-важни ангажименти. Заснехме кампанията на Нотино, заснехме кампанията на Хелманс, обработих видеото на Бианчи мача. Имам само едни концепции да разпиша, които мисля да ги направя на разходката и така вече ми е малко по-спокойно. Не, че не трябва да ги обработвам тези неща и още някакви други работи да имам и къде да направя, но днешните неща минаха успешно, бих казала. Сме пак на същото място.
Както вчера, и онзи ден, и по-онзи ден, и по-онзи ден. Минахме през Спиди да се взема една пратка от Трендьол, една фурла. Нямам търпение да я разопаковам, да видя вкъщи. И път към парка спряхме в един магазин и си намерих перфектните обувки и нямам търпение и чак да ви ги покажа. Перфектните летни бочи. Просто по-ексайтед съм дори за тях. Ето, това е бащата. Това е брат му, де. Правда? Брато на бащата. Айде, покажи тук какво ще тренираш. Тренираме бицепс. Тая тениска аз съм я подарила. Аз не подарих нищо. Искам да видите какво пише. Born to roar. Така може би ще изглежда мърча ми един ден. Нашето момче се оказа, че има 38,8 температура. Съм сложила тук един колпач, като Наруто е. Милички, Ниците му растат всичките наведнъж. Добро утро. Сега ще ви покажа обувките, които си взех вчера и започвам да си оправям багажа за Англия. Събота е реално, но не искам да съм last minute и горе-долу трябва да ако директ с кое си ходиш, защото имам само чекин 10 кг багаж. Ето ги обувките. Някаква марка, която не е чувала до сега. Ето има с такова. Идва дори с такава труба. Вижте ги. Много са яки. Има такъв златен кан. Цветът е много брутален. Малко по-наситен, отколкото се вижда. И са такива проветливи, за разлика от другите. Другите много спарват, а тя си имат дупчици. Те са пролет-лято колекция. Сега те так му е светло. Даже покажи това. В смисъл... Ето и фурлата от Трендьол. Съвсем legit. Всичко е както си трябва. Топ е! Има си вътре както всичко трябва да си е. Етикети, всичко е проверено. Но да, искам да си поръчам, за да видите, че е съвсем legit. Ето, вижте кой се събуди. Отново с температура, но му я свалихме сега с ибупрофен. Веднага като му свалихме температурата и почна и натенето и тръшкането. Върна се на себе си. Остави го това! Юнит. Те се мутат. Ти сме мут. Наруто сега! Не! Здравейте! Мичи вече му падна температурата. Свалихме я. 37 е. Не е много падна. Да, сравнително добре. Си бях завадила един час сега да масаж, че от тук 1-2 седмици се нуждая спешно от масаж и сега го отлагам. Бях супер гладна. И си направих моето любимо нещо за ядене. Ето е нудъл. С сьомга съм си направила. Много вкусен. А любимото нещо на мъжа ми за ядене са картофи. Тук тези останали. Но аз съм по спагетките и ориза. Нудлите и така нататък. Супер вкусно е. Ами, имах очаквания, че уикенда ще ме е много изпълнен с приключения и много интересни неща за влогване, но всъщност ще е изпълнен с гръмотевична буря. Но какво по-приятно време да си седнеш на лаптопа и да си свършиш работата, каквато имаш. Точно идеално е за моя случай. Ума се почина да се оправя за ваканцията ми. Днеска и Евровизия финала. Ще гледаме най-вероятно, че той е един приятел. Кръстника, не е един приятел, кръстника му. Много добър семейен приятел, но ще видим дали ще му занимава да идва в този дъжд. Извинете, тук разпоречената, но още не съм си оправила покупките. Нашия приятел, кои обувки си хареса. Да, на New Balance си хареса обувките. Щом почва да прави вече такива номера, почва да оздравява. Със сигурност не се оправя. Това е една от любимите песни. Той даже я хареса преди аз да я харесам. Уху, я виждам! Днеска снимам кампания за eBay, последната за тази седмица. Да видите, че и аз ям, че нещо... Не снимам храните си, трябва да започна да снимам храната си. Лика с сьомга, гуакамоле, Филаделфия, каперси. Мити, обръщай внимание на приятелчето си. Малко е ветровито. Виж го Митито направо. Здравей. Виж с твоите дрежки. Да. Ти си му батко? Да големи. Не му викай. Може да го включа във влога ме? Да. Имаме позволение от родителите да го показваме. Какво е? Да го изправя малко. Къди. Имаш ли къде? Каяки имаш ли? Това е традиционен български брънч. Никола, пусни ме. Дай ми чаш.
Добре, айде, твоя чар, да. Айде за тебе. За финала искам да много да ви благодаря, ако сте стигнали до тук, до финала. Благодаря много за подкрепата. Благодаря, че така вярвате в мен, защото вие може би повярвахте първо в мен, отколкото аз в себе си. И също искам постоянно да сте честни с мен в коментарите, какво не ви харесва, какво ви харесва, какво искате да виждате повече, аз ще постарая, нали? Но да, следващия влог ще бъде от Лондон. Там ще е без шефчето, така че се подгответе от сега. Чао от мене!